Уважаеми зрители, връщаме се обратно в студиото и продължаваме, как да кажа, разказа за това какво преживява Украйна днес и цялата тази освободителна военна операция, която всъщност такава свобода им даде. Причината, ти си имал изпълнение на моста, който се превърна така в някакъв символ на съпротивата срещу Путин. Твоето участие обаче е свързано с така изпълнение в зала музикално. Как украинците всъщност разбират твоите песни? Има някакси логика в това, че си едно от лицата на утвърждаването на демокрацията в България през 90-те години. И сега някакси, нали, макар и в не този чисто, то пак си е политически вид, но, нали, малко по-различен борба, военна така, но отново има нужда от демокрация, от свобода. Ами вижте, всичките ми любими музиканти на 100% винаги са имали позиция, която не е чак толкова политическа. Тя е социална позиция. Тя е... Ако бях толкова за политиката, щях се кандидатирам и щях сигурно съм в парламента, постриган, с костюм и вратовръзка. Не благодаря. Аз смятам, че музиката е повече от политиката. Много по-високо стои за мен. Да кажа, че историята на този мост е много трогателна. Значи Кличко, кметът на Киев, подарява този мост. Киев така има две нива. Има така ниска част и висока част. И двете високи части, два хълма, е свързан с този мост, който е пешеходен и е за разходки. И части от него са остъклени. Може да стъпваш по стъкло и да гледаш от високо. Нали? Виждали сме по интернет такива неща. И той е едно... Той е малък, тесен, пешеходен, симпатичен мост, който става символ, защото след като украинците бомбандират Кримския мост, руснаците отговарят, бомбандирайки този стъклен пешеходен мост, само че не го оцелват. Снаряда пада на 10 метра от него и разрушава други неща, които за няколко дни са оправени, ремонтирани, нов асфалт, все едно нищо. И така този мост се превръща в символ и там се организират срещи. Но този мост е военен обект. Той е охраняван, там снимките са забранени, аз това, което съм снимал, е тайно и по никакъв начин не е желателно да се събират хора. Но аз по интернет написах, че ще бъда там в 2 часа, без нищо повече да казвам. И там се събраха 20 човека. Аз не съм свирил пред десетки, стотици, хиляди хора. Там се събраха 20 човека, които са българи, които живеят там, и украинци с българско самосъзнание. И там си подрънкахме и си поплакаха хората, защото някои от моите песни, както казва един приятел, на твоите песни или може да се скъсаш от смех, или може да се скъсаш от рев. Няма средно положение. Като, разбира се, аз там не пях песни като "Няма бира, който крадна моето шише". Аз пях тези по-сериозни и социални песни, които имам в репертуара си. Ден след ден песента за храста и дървото. Винаги такива хора в такива ситуации се реве на тази песен. И на "Нека бъде светлина, нека бъде светлина". Всички се прегръщат и си мечтаем за един истински концерт, когато тази война свърши. И вярвам, че ще има такъв концерт, на който ще пеем за това, че войната е в историята и империята на злото. Болшевишка, съветска Русия е в историята. Как комуникираш с хората там? Езиковата бариера. Това е интересно. Предполагам, че ако има общ език, който по някакъв начин може да се използва, това по-скоро е руски, обаче някак си в тази ситуация. Сега, аз съм много зле по-руски, разбира се, защото беше задължителен и мой руски не хорош. Когато седнах във влака до една възрастна жена, тя се стресна малко така, гледаме някакъв дърт рокер, сядаме и аз казвам "Hello", "Добър ден", и тя ме гледа така, защото на украински може би е "добри ден" или нещо такова.
И отсреща едно младо момиче, ме пита на английски, where are you from? И аз казвам, България. И жената до мен, България! О, България, какво прави? Това сега почва да ми говори на украински. Възрастна женица, леля Дарина, се казва. 11 часа пътувах с тази жена до мен и тя само ме представяше на младите момичета, които сядаха и се сменяха по гарите в влака. Тя започна да плаче, да ми разказва нейната история, зет и загинал на едната и дъщеря в Полша, тя отишла да види. Другата дъщеря е в Украина, мъжи е на фронта, как искат поне той да остане жив. И аз си казвам, може ли по-бавно да говори? И тя започва да говори бавно и аз започвам да разбирам. Значи имаме доста от украинския език и български има доста близки думи и можем да се разберем. Но, разбира се, аз говорих на английски на момичето и той превеждаше на жената. Но с всички хора там говорят английски и те са много цивилизовани и те са отдавна са се възползвали от постиженията на западната цивилизация. Там в Украина автопарка е само немски, френски, изобщо европейски коли. Кафенета работи. Най-интересното място, едно от най-интересните места в Киев е кафенето Последна барикада. Направили си студентите след Майдана, Майдана 2013-2014 година, когато този граждански протест срещу Русия, този граждански протест започват да ги стрелят. Проруски президент вика руските снайперисти. Зелени човечета почват да убиват беззащитни хора на площада. Точно така, няколко хиляди човека и има снимка, на която на площада на Майдана са разположени няколко хиляди знаменца с имената на убитите. А в това кафене, Последна барикада, ето ги знаменцата, на всяко знаменце има име на убит човек. И този Юри ми разказва, който е бил там на Майдана. Той е боец, човека ходи като доброволец в армията. Направили с това кафе, което е като убежище, когато стане, той е с бронирани врати и се казва Последна барикада. И вътре има цялата история, той е като музей. И сервитьорката в нейното задължение, когато влезе чужденец като мен, например, тя първо го завежда и разказва цялата история на Майдана и на цялото гражданска съпротива на Украина срещу Русия. И всичките проблеми, които са имали украинците от Русия, още от Гладомора. И всичко е изложено в така едно помещение, като музей. Първо влизаш, тя те развежда, разказва ти и сядаш и можеш вече да си поръчаш за пиване и за хапване. И се казва Последна барикада. Този дух на украинците да бъдат мотивирани да се отърват от болшевиките ми дава доста голяма надежда и това е нещо, което ми липсва тук в България. А как си представяш възстановяването на Украина? И тук често се говори едва ли не за възстановяването от гледна точка на едва ли не един бизнес да отиде да всъщност да усвои едни пари като строи там. Но истината е съвсем различна. Виждали сме, ти каза и Косово, и войната в Босна и Сараево е възстановявано след това. Обаче тази травма, която преживяват хората, всъщност, там е трудното. Травмата си остава завинаги. Аз съда и по себе си, без да съм бомбандиран, само докосвайки се до ужаса на войната, човек остава с травма завинаги. Но мотивацията, която имат и това, че целият свят им помага, аз вярвам, че те много бързо ще се възстановят и изобщо те го правят. В Киев, ето сега, тези дни също имаше бомбандировки. Тук виждаме на снимката един логистичен център, който е между Киев и Буча, от който руснаците са
откраднали стотина камиона, чисто нови камиони, хората са взели кредит и са купили чисто нови камиони и са построили този логистичен център, който камиони са откраднати, в тях се товарят нещата от тези апартаменти, които видяхме, всичко е обрано. Всичко е ушушкано, каквото може да се краде от тези къщи, срутени, каквото може всичко. Спира се, танка спира пред магазин, обира го и го взривява. И логистичният център също е взривен. А тези блокове, които, когато го попитах каква е, ето, това е магазин, който е обран и взривен. Частен магазин. Дори, ето, това е магазинче в гаражче. Както всички квартали си имаме такива магазинчета. Идват, обират го и го взривяват. Болницата. Защо? Болницата защо? Нямам отговор на тези въпроси. Болницата. Аптеката. Ето, аптеката. Обрана и взривена. Това е... Когато го попитах Юри, защо е това нещо? Имаш ли отговор? Той казва, те искат ние да се страхуваме от тях. Те искат да покажат, че те са началниците и ние трябва да се страхуваме от тях. И затова достигнаха до този ужас да свършат целите тези неща. Но това оставя белег завинаги. Никога повече украинския народ и руския народ няма да бъдат братя. Никога. Дори не съм сигурен дали изобщо някога са се чувствали такива. Но никога повече Русия с тази война успя да раздели тези народи завинаги, завинаги, подписвам се с двете ръце. Русия успя да обедини НАТО, Европейския съюз. Русия успя да накара доста медии в България да заемат страната на Украина. Ето, тук се намираме в вашата телевизия и съвсем спокойно декларираме това, че сме за Украина. Трябваше много време. Просто целият този комунизъм, социализъм, всичкото това нещо след 17-та година. Ето, руската култура, нали, хората, които са оставили диря в историята на Русия, повечето от тях, 90% са творили преди 17-та година, преди да от болшевиките. Освен това, 90%... Нямат нищо общо с онзи комунизъм, да, който ние сме... 90% от тези представители на руската култура са имали проблеми с властта. Кой е отлъчен от църквата? Кой е бил в затвора? Кой е интерниран? Кой е заточен? Голяма част се самоубили. Самоубивали се дори представителите на руската култура, които са били просъветски. Прокофьев, Маяковски се е самоубил. Изобщо цялото това нещо е кулминация. Тази война е кулминация. И затова аз вярвам, че и в България хората много бързо ще мирясат тези, които са разни псевдовъзрожденци или какви ли не още съветски националисти. Тези хора, те и без това са избрали постиженията на западната цивилизация. И без това карат западни коли и си обръщат парите в евро. Хич да не ми се правят. Колкото и да говорят срещу еврото. И така беше и с ваксините. Всички се беха вакцинирали, пък говориха против ваксините. Както и да е, това на широкия цивилизования свят му е ясно. Всеки, който ще застане на власт в тази държава, ще му е ясно, че ще има страхотен бойкот, страхотна опозиция. Но, слава Богу, се надявам тази война да спре тези руски пари, които се влагат в конспирация, в спирането на нашия цивилизован път. За мен България винаги е била част от европейската цивилизация. Винаги. Аз съм в еврозоната, щом чух Beatles и Rolling Stones още на 6 години, разбрах, че съм в еврозоната. Вярвам, че много хора... Даже аз си спомням, да припомня на по-младите зрители, когато беше Горбачов, когато беше Елцин, нямаше русофобия и русофили. Всички бяхме братя и всички гледахме към да се съвкуплиме с цивилизацията. Добре, сега на всички тия така отново приказки в защита на паметника на Съветската армия. Аз
от дете винаги ме е дразнил този паметник, но с най-голямо учудване мое разбрах, че всъщност има мои връстници, които смятат, че паметника трябва да стане. Хора, които нямат нищо общо с комунизма, не искат да имат, но едва ли не някакси носталгично, защото като деца, като тинейджери са се събирали там и по някакъв начин са го приели. А това не показва ли увреждане в нашето гражданско съзнание? За мен е абсолютно увреждане. За мен е този паметник не е паметник, а е безпаметник. За мен е тези символи на този проклет комунизъм трябва да бъдат премахнати, трябва да си отидат в музея. И както Берлинската стена беше срутена, както Варна, да ги питам аз тези хора, искат ли Варна да се казва Сталин? Искат ли символите на Хитлер да стоят на всяка сграда, да има свастик? Разбира се, че символите на една отречена диктатура трябва да се премахнат. Край! Това е моето мнение. Кой какво ще да си разправя? Ще мрънкат, па ще забрат. Както забраха да мрънкат за мавзолея, така ще забрат и за... Но се чуда на управниците, защо не го направиха по-рано. Ето сега, предизборно, решиха да го махат. Добре. Нека да го махнат. Това е само първата стъпка. Тръгва се, ама трябва да се тръгне от някъде. Нека да се тръгне от някъде. Съгласен съм. Добре, като финал на нашия разговор, ако се върна отново на ситуацията в Украина, ти каза, много бързо ремонтират, възстановяват. Нали, голяма част от хората се включват доброволчески. Това желание за възстановяване, този хуманизъм, който всъщност проявява, той толкова ли е масов? Тоест всички хора, които срещнали, са така готови да се включат в нещо подобно? Вероятно в Украина има и другата страна. Вероятно, в Украина има и мародери, които мародерстват там, където руските войски са. Вероятно, има и хора в Украина, които харесват Путин. Вероятно. Но те нямат глас. Те са... не им се чува гласа. Гласа, който се чува в Украина, е да бъдем свободни, за свободна Украина, да бъдем с европейската цивилизация, да бъдем част от НАТО и от Европейски съюз, да караме западни коли, да гледаме напред, да си строим живота без философиите на марксизма и така нататък, болшевизма. Да бъдем свободни. Това е тяхната мотивация и аз вярвам, че целият цивилизован свят, който е 90% от страните подкрепят Украина, ако не и по-голям процент, не съм добър по математика, но целият цивилизован свят помага по някакъв начин и това им дава мотивация и те самите да си помагат и някой ден Украина ще бъде една прекрасна, свободна, цивилизована страна и Русия, аз също вярвам, че и Русия ще тръгне по този път. Някой ден и в Русия това ще се случи. Някой ден все пак има хора като Навални, има хора, които са от другата страна, колкото и да им е трудно, колкото да си рискуват живота, вярвам, че и Русия ще тръгне. Да, и няма къде да ходят. Просто всички храсти ще си седат на мястото, а дърветата ще водят този хубав живот. Пролетта е неизбежна, като рок-н-рола. Благодаря ти за този разговор. Останете с нас.